7 плевенски общини – Червен бряг, Плевен, Пордим, Никопол, Белене, Гулянци и Долни Дъбник взеха участие в 10-я национален събор Копривщица. 19-те читалища от Плевенска област представиха народни песни и автентични обичаи от нашия регион, каза за Плевен Спринт Милен Първанов, ръководител на Младежки информационно-консултантски център. Изпълненията на плевенските читалищни състави събраха овациите на публиката. Магията на автентичната българска песен завладява Копривщица на всеки 5 години. Първия събор на народното творчество се е провел през 1965 година. Хиляди туристи от страната и чужбина посещават Копривщица през дните на фестивала, за да се насладят на самопитното изкуство на мистерията на българските гласове.